Здравейте! Днес ще ви покажа едно видео как да си деплойнете статичен вебсайт, понеже слушах няколко пъти на лекциите, че искате да видите. Видеото ще е в две части. Едното е как да си направим репозитори в GitHub. Това е едно от задължителните неща, които трябва да имаме, за да можем да си деплойнем нашия сайт. Другото е втората част, регистрацията в render.com. И там в него вече ще деплойнем нашия вебсайт. Така, първата част ще е как да се направим едно репозитори, което ще бъде закачено в последствие за рендер. Тези от вас, които знаят как се правят репозиторите, може да пропуснете тази част от клипа и да превъртите напред и направо към деплойването. За останалите да покажа как се прави репозитори, в което ще сложим нашия сайт. Имаме си вече успешната регистрация. Всеки един програмист в днешно време, особено джуниори като нас, е задължително да имат свой GitHub профил и съответно да качват своите работи. Пристъпваме към направата на ново репозитори, в което ще покажем как се деплойва. Избираме се някакво име за репото. В случая при мен си е тестово и слагам Deploy Demo. Description, тук описвате какво ще бъде. README файл. Хубаво е всеки един проект да си има добре направено README, но за това или в интернет, или някой друг път може да се говори. Но слагам лиценз, може да е без лиценз, аз обикновено слагам за моите репозиторита MIT лиценз, който в общи линии кода е напълно безплатен, може да го ползвате, но не отговарям дали работи. И така, Create репозиторий. Имаме нашото репозиторий с лиценза, който се е вътре направен и оформен от GitHub автоматично. И README файл, който в момента е почти празен, това се генерира автоматично от самия GitHub. Така, сега за да вземем това репо при нас, копираме и отиваме в директорията, където искаме да сложим нашето репо, което после ще напълним с файлове за нашия вебсайт. В случая аз съм си избрал моя директория. Задължително да имате GitHub CLI или GitHub Desktop, но в случая сега ще покажа с GitHub CLI как се извършва работата, а после ще покажа и през GitHub интерфейсът. Така, сега целта е да копирам репозиторито, навигирам до директорията, която искам, в случая това е Charm Projects. Вече съм вътре, git clone и линка, който копирах преди малко. Ето тук. Код, HTTPS, най-лесно, без токени и така нататък, допълнителни сигурности. Натискам Enter. И Command Prompt ми забива. Добре, ще го отворим наново. Извинявам се за което. Случват се и такива неща, когато се прави лайв демо. Нещо съм копирал друго. Копия. Сега стана и ще се появи един нова папка. Тук е нашето GitHub репо и това са нашите файлове. Отваряме си го с нашото ID. В случая аз ползвам PyCharm, понеже съм от Python пътекато, но абсолютно няма значение какво ID използвате. Принципът е един и същ. Open Project. Сега трябва да отида да се намеря проекта, който е Users PyCharm Project. И намираме Deploy Demo. Ето го OK. И вече имаме нашето репо отворено в проекта.
И сега да си създадем един HTML, който задължително трябва да се казва index.html, понеже render.com с техния сайт е настроен автоматично да разпознава това име и съответно, нали, това зарежда и като страница. Само да тестваме дали нещо се случва. Ще сложим някакви тестови неща, просто за да има нещо. Нали, няма да наблягам на това, че правим HTML, CSS. Фокуса ще бъде върху деплоя. Просто трябва да сложим нещо да има. Test title. Примерно един header. Един header, няколко параграфа. Така, това горе. Добре, имаме си наша страница. Ще сложим CSS, който също може да се присъства. Styles. Cancel, нещо съвсем просто, колкото за да има файлове. Body color red, добре, моя грешка. Айде, ще сменим background. Да. Ето какво пропускам. Трябва да ги свържа. И сега като видим, background е червен, ще сменя само текста. Така. И вече си имаме нашата страничка. Readme not found. Окей. Това да седи сега за така. След като сме ги апдейтнали, трябва да ги качим. Добавяме файловете git add, текущата директория, git commit и добавяме коментар, който е задължителен. -m added files и git push. Добре, сега тези файлове трябва да са достъпни в нашото репо. Refresh. И ето, имаме се качена нашата страничка. Така, това е един от начините за създаване на GitHub репо. Сега ще изтрия това тук, което е качено само в сайта на GitHub, за да покажа, че не е задължително първо да го създадете, после да го клонирате и така нататък, но нали, да го покажа как става доста по-просто. Изтривам репозиторието, за да покажа, че може да се качат файловете и директно от интерфейса, който е в GitHub. Delete this repository. Така. И пак се създаваме. Идваме. Създаваме се нашото репо. Някакъв description, readme файл, MIT license, create repository. Ето имаме си тук репозитория и е напълно възможно ние всъщност, както са задачите от лекциите, имаме си styles, имаме си HTML, идваме си тук add files, upload files и си избираме нашите файлове. В случая даже GitHub са направили и да ги завличаме. Трябва да отворя директорията. Open Explorer. В случая искам да добавя само HTML и CSS-ът. Пускам ги. RS files for our web page. Commit.
Ето ги, отново си ги имаме. Така, да преминем сега към следващата част. Рендер. Тук аз препоръчвам лично, свържете се рендер с GitHub, понеже ще извличаме информацията от репото в GitHub. Затова директно, след като се направите GitHub профил, нали, сте се качили вашето репо, съответно регистрация с GitHub. Аз имам регистрация, вече затова само цъкам на логин с GitHub, питаме с кой акаунт да продължа. Потвърждава се и пускаме. Сега, тук имате един списък с сервиси, които работят. При вас ще е празно, но всъщност колкото се пуснете да работите, ще имате един списък. За статичен сайт отиваме на New, Static Files, понеже ще качваме статичен сайт, без бази данни, без DevOps щурити и така нататък. Static Files, Static Site, т.е. Така, тук ще ви попита да се свържете акаунта на GitHub отново с render.com. Това е вече след като сте се регистрирали. Закачате се и ще имате един списък с репозиторията. Ето в случая нашето репо, deploy demo. Закачаме го. Name. Това ще бъде URL-ът, на който излизат. В случая ще бъде deploy demo Янко. Domain name, като рендер си добавят отзаде .render.com, но пък все пак е безплатно, така че никакви проблеми. И за статичен вебсайт няма нищо друго, каквото да настроите. Единствено си слагате вашия домейн, нищо друго не се пипа. Всъщност мисля, че, извинявам се, publish директория, точка, което означава текущата директория. На publish директория само една точка, което, както казах, текущата директория, create static site, изчакваме да се деплойне, то в момента ще се конфигурира сървър, ще провери файловете, ще види дали има някакви проблеми и ако всичко е точно, ще бъде деплойното. Отнема между 1 и 2 минути, не повече. Сега ще изчакаме. Хубавото на render.com, което мога да кажа, е, че хората са помислили как автоматично, след като направите промяна по сайта и вече този вашия акаунт е закачен за GitHub акаунта ви и когато промените нещо по репото, в случая решите да добавите промяна, те автоматично засичат, че има нов commit, изтеглят го и пускат новата версия да живее, нали, в продакшн. Ето го, за този линк говорих. Изчакваме да мине целият депо, ще го отворим. Това за автоматичния деплой един вид се изгражда автоматично workflow, което е много добре за начинаещи. Ако запишете курса в DevOps, ще ги видите доста по-подробно и обяснени нещата, но за сега това върши прекрасна работа. А за тази промяна, след малко като се кача първия билд, ще покажа как се случва автоматично всичко. Имаме си евент, показва се, че все още 12:16, 2 минути са минали долу-горе. Може да си гледаме логове, в случая Deploy, Settings и май списа, че е готово. Ето, нашия сайт е вече достъпен render.com и това е деплойното и живо може да го пратите на всеки един ваш приятел. Ето за това говорих, за промените. В случая искаме да добавим нещо. Само да си изтегля една снимка набързо. Copy Image. В случая слагам тази снимка тук. Връщаме се. Това го игнорираме. Image. Има го. И вече имаме промяна в сайта. Отново имаме два варианта, нали? Или през GitHub CLI, както аз съм свикнал, или си инсталирате GitHub Desktop. Може и директно през сайта да си обновите, нали, тези редове и да си добавите и снимката.
Та, нали, като го качим вече, git add да добавим файла, git commit, -m за коментар. Какво не ти харесва? Add picture, git push. Добре, git pull. Може би не съм настроил апстрима. Git push. Force push. Защо не му харесва снимката? Сетих се, защото аз изтрих репото от сайта и го създадох отново със същото име, но то всъщност е друго репозитори. И затова се дърпаше, понеже не разпознаваш тези промени. Това е проблема, но вие нали, няма да правите такива упражнения, съответно няма да имате никакви проблеми. Отиваме в GitHub, Refresh. Снимката е качена, комитнал се, промяната в индекс, нашия индекс HTML, имаме си image и ето автоматично виждаме, че деплой е засякал, че имаме нов commit. Те си имат функциите, автоматично е направено да ги засича и почва да се прави на ново конфигурациите и след малко ще има качена обновената версия. В случая това е много полезно, след време ще свикнете да четете логовете, когато вземете да качвате по-сложни сайтове с бази данни, с бекенд и така нататък. И ако нещо не се билдне, тук ще свикнете да четете къде е грешката, какъв е проблема и така нататък. В случая всичко се минава наред. 20, още мъничко и ще видим и нашата промяна. Мисля, че в момента трябва да е достъпен Ctrl и F5, за да рефрешнем и изчистим кеша, но в момента трябва да е достъпен старата му версия на сайта ни. Да, трябва да изчакаме още. Билдва си пакетите, за да може да си чете и да предоставя като сервис в случая нашия HTML и е готово. Цъкаме. Защо? Да, кеша да изчистим. Ctrl F5. Интересно. Така, имаме image, PNG. Event, жив е сайта. Да, ето, просто е трябвало малко време да заредя и си имаме нашия обновен сайт. Благодаря и се извинявам за аматьорското качество на видеото, понеже това ми е първо видео. Лек ден!